години са ситуацията след трето класиране, каква е била. Тази година от 71 и малко повече хиляди зрелостници, като данните не са официални от статистиката, също от медии, ние няма откъде да ги имаме, но мисля, че не са сгрешени. От 71 279 зрелостници, останали са места към след трето класиране, 287 редовно и 47 задочно обучение, които ние обявихме вече. Това представлява 16% от държавната поръчка за редовно обучение и 8% задочно обучение. Като към тези, трябва да имаме предвид, от тези 71 хиляди зрелостници, около 16 хиляди не са положили или към момента полагат матури. Т.е. те не са все още потенциални кандидат-студенти, защото сега очакваме резултатите, дай Боже, да са положителни от техните поправки на матурите и може би към средата на месеца дипломи. За тях излишно ви моля да съобщите на своята аудитория, ще има отделен тур. По наше предложение на 5 юли тази година Академическия съвет взе такова решение. Ние го оповестихме тогава и чрез вас. И пак ще повторя, то стои на сайта ни като в отделен цвят даже. След поправките на матурите, кандидат-студентите, които са се взели държавните зрелостни изпити през септември и получат дипломи, като пълноправни кандидат-студенти, а не като двойкаджии, както писаха някъде, ще дойдат да кандидатстват за незаетите места някъде към средата на септември, т.е. зависим там от дипломите. Когато Министерството им направи дипломите, ще могат да подадат документи при нас. Всичко това ще бъде обявено специално за местата, които не са заети. Дали с матурата, дали с предварителен изпит, ако са държали през април някой. При тази ситуация, ето какво е 2010. 2009 година, в същия момент, края на август, когато приключва трето класиране, сме имали 18% от редовното обучение, т.е. с 2% повече незаети места и 8% от задочното, колкото и сега. В конкретни цифри това е 327 броя редовно и 39 задочно. Т.е. миналата година са били повече незаетите места и с 2% повече редовното. А и пред това на база 74 000 зрелостници. Миналата година, 2009. 2008 при почти същата база 72 000 зрелостници са били още повече незаетите места. 417 редовно или 26% от поръчката, държавната, и 46 задочно обучение или 11% от държавната поръчка. 2008 година. Тоест, ако следваме цифрите и не можем да не направим някакъв анализ, 2010 година ние сме даже по-добри от предходните две. Като процент на заетост на местата след трето класиране. От тук никакви генерални изводи не могат да се правят, освен това, че продължаваме и се стремим, това е нашата най-голяма задача сега на екипа, който работи по кампанията, да запълним тези места, защото първо, те са недадени от държавата, и това е един вид държавна поръчка и план. Второ, издръжката на университета се базира основно на бюджета на този механизъм. На нас не дават парите на брой студенти. И съответно незаетите места не ги удържат. Това е друга тема, поне ректорите, сред на ректорите се изказва многократно, че е по-добре да се промени този начин, но да сега е такъв закон, не може нищо друго да направим, освен да се вземе местата. Затова, освен сега вървящото в момента подаване на молби за свободните места, което ще продължи вчера, днес и утре, ще има още един тур, тъй да се каже. Пак повтарям, за тези кандидат-студенти, които сега положиха изпити държавни зрелостни, дай Боже да са ги взели, някъде, когато станат дипломите, може би средата на месеца, ще обявим поне 5 или 6 работни дни да подават документи
И разбира се, всички, които са кандидатствали и не са приети до тогава, също ще могат да участват за незаетите места. Това исках да ви кажа. Второто нещо, което се получава, може би при буквалния анализ на цифрите, като видят някои, примерно ето, обявени 28 места историография или пък 24 българска филология и си казват, толкова ли зле вървят тези две специалности? Тези цифри не показват слаб интерес към история, география и българска филология, а са резултат от нещо друго. На нас държавната поръчка ни се дава в направления, групи специалности. И имаме право, след трето класиране, такъв е и нашия правилник, със съгласието на Централната комисия, там с всички декани, да прехвърляме от специалност в специалност незаети места, ако примерно потенциала на една, да не назовавам конкретно, на една, да кажем, специалност за западен език, виждаме, че няма потенциални кандидати за нея. И да обявим свободните места там, няма кой да ги вземе. И затова прехвърляме незаетите места от една специалност към такива, в които има потенциални кандидати и ще могат да ги усвоят. Това е причината традиционно интересни и важни за нас специалности, като българска филология, история, география и някои други, да изглеждат по-натоварени. Това не е причината в слаб интерес към тях. Това също исках да ви го обясня. Надявам се, не е толкова трудно за разбиране, просто ни се дава поръчката по направления. И разбира се, както всяка година, специалност право и повечето икономически специалности са заети след трето класиране. Там интересът традиционно е доста висок. Мисля, че можем да кажем, колкото да изглежда предварително, че усилията, които положи ръководството на университета да направи една по-атрактивна целогодишна кампания и дейност за привличане на кандидат-студенти вече дават резултат. Което нито ни успокоява, нито ни прави така не готови за новите предизвикателства, защото наистина децата стават все по-малко и от следващата година вероятно ще бъде още по-голям демографския срив. Това беше основното, което иска да кажа, за да се разбират добре цифрите и да няма спекулации. Ако ви имате някакви въпроси.